Здравейте, аз съм Nosser.bg и това е четвъртия епизод на анбоксинг на Pokemon Black and White. Отдавна не бях качвал, затова съжалявам, но ето правя клип. И това е на този бустер пак на Zekrom. И това клипа. Така, опаля. Ама гале. Така. И първият покемон е Мишал. Някакъв трейнер, Клион. Simisage. Double Energy. Kyurem X. Супер. Просто уникално. О, yes. Емолга. Луксио. Аркайн. И последната е Пансер. Добре. Така, може този път да виждате малко по-добре, защото снимам с друга камера и мисля, че така ще се вижда много по-хубаво. И да, това беше от мен. Това беше четвъртия епизод на анбоксинг на Pokemon Black and White. Очаквайте скоро още епизоди. Ще направя, както казах в миналия епизод, на цялото стисти клип, но поради една лоша причина нищо не иска да ми се качва клипа на цялото на тесте, затова ще се помъча отново да го кача и да се надявам, че стане. Чао!